Да, Оле. За мен е голямо удоволствие да приветствам с добър дошъл в нашия град. Един изключително уважаван партньор, че не само от мен, но и цяла България. Вели българин, като Антон Дончев и Антон Калински. За нас е голяма чест да бъдете наши гости. Още повече, че визитата да във Враца е свързана с няколко положителни инициативи. Така че надявам ефекта и за подрастващото поколение, и за като цяло за имиджа на нашия град да бъде позитивен и с това да се даде както начало на честванията, свързани с националния празник 24 май, деня на българска просвета и писменост. Особено с това, това да е един знак и за завършващите ученици, които в момента чуваме навън, да бъдат смирени, възпитани, културни, четящи, за да може утре да се въпрем с техните постижения. Уважаеми господин кмете, драги приятели и колеги журналисти, ние с академик Антон Дончев отдавна планирахме тази среща. Искаме да поднесем пред вас почитание към вашия млад, талантлив, високо отговорен кмет. Отдавна следим неговата дейност и много се радваме, защото Враца има нужда такъв такъв кмет. Дай Боже повече такива дейни, интелигентни, работливи кметове на държавата. Това ще подобри бързо състоянието и освен това вие знаете, че вашия кмет е един от слава Богу четящите хора, един от поклонниците на книгата, макар че нали, други само задачите и обязаностите. Така че приехме с голяма радост тази покана и задоволство. Между другото, тя е и обща среща кмета с вашия нов митрополит Дядо Григорий. Той също ни чака, ние го видяхме преди срещата. Така че по този начин ние искаме да засвидетелстваме уважението на Българска академия на науките, защото Антон Дончев, освен най-голям съвремен български писател, така да се каже, патриарха на днешната българска литература, е и един от движещите стълбове на Българска академия на науките. А Академията на науките в последните години разработи една специална стратегия за съвместна работа с кметове на големи и по-малки градове и общини, с общата цел да възродим българския дух. Така че по този надслов текат поредица срещи. Другата седмица сме във Велико Търново, в Горна Оряховица, пак с Антон Дончев и други наши академици. Със съдействието на господин Димитър Николов, знаете, издател на вестници, общински съветник в общината Горна Оряховица, с съдействието на вашия прочут съгражданин доктор Янко Здравков, който години наред е един от най-щедрите спомоществователи, що се отнася до книги, които се даряват на училища, на детски градини и прочие, прочие. И днес денят е такъв. С личното съпричастие на кмета, на господата Янко Здравков и Димитър Николов, няколко десетки, може би над 100-150 книги от новите издания на време, разделно едно библиофилско издание, той е 36-то поред, ако това интересува колегите журналисти. Само във България тираж на време разделно с това 36-то поредно издание е вече 1 милион 180 хиляди екземпляра. Това е най-издаваната след Кодигото на Иван Вазов българска книга. А освен това тук сме донесли като дарение и до вечера в музея в 5 часа ще се представи най-новата книга на академик Дончев. Това е романът «Сянката» на Александър Велики, както и други негови творби за Хантервел и така нататък за Кракра Пернишки. Така че всъщност ние днес, освен това официално посещение по покана на кмета и на митрополит Григорий, ще участваме в тази среща с гражданство. Ще се наградят вечица, поключени деца от вашите клубове, напишещи деца. И, както казах, кмета, ние идваме именно между двата празника, 11 май по старски от Кирил Методий и в навечерието на 24 май,
Това е много важно за Враца, духът на Ботев, вашите празници, които са традиционни. Така че това е нашето послание към вас. Ако имате някакви въпроси, задайте Антон Бончев, моя милост. Ако ми позволите, уважаеми гости, да ви приветствам с добре дошли в нашия град. Аз говоря от името на организаторите на тази среща, тъй като заедно с тези млади хора, които са до мен, всъщност по веригата много хора допринесоха господин академик да бъдете при нас в този момент и да организираме срещата в 17-та обяд. Говоря от името на организаторите, до мен госпожа Диана Дойнова, собственик на книжарница Нова галерия, която имаше изключително важната роля да осъществи връзката с издателството и на практика да реализира преговорите. Тя се обадиха 54 пъти, много упорита. Адмирации за това, че тя наистина беше много упорита. А пък тези млади хора, да ви благодаря, господин Панчев, ви поканите в този момент тук, защото благодарение на тях ние реализираме това, което се случва в момента. Училище Ботев, да кажа само за нашите гости, училище Ботев чества през тази година няколко значени годишнини, чието отбелязване започна още през януари. Става дума за 195 години светско образование в нашия край, 170 години класно училище и 110 години пълна врачанска мъжка гимназия. Така че част от тези инициативи е срещата, която реализираме днес с вас, за което отново благодаря. А иначе как се ориентирахме към академик Антон Дончев? Аз разговарях с тези млади хора, те са достатъчно скромни и вероятно няма да си признаят, да кажа как всъщност стигнахме до общо мнение. Когато обсъждахме кого от съвременните автори да поканим, аз очаквах, че те ще пожелаят някой млад човек, някой, който в момента е модерен, каквото и да значи това за младите хора. Не се замислиха въобще. Името, което те споменаха, беше академик Антон Дончев. Така че аз от тук натам знаех, че трябва да намеря съмишленици, да реализираме това, което те пожелаха да направят. И аз спирам, за да мога да дам думата все пак на тези млади хора, защото точно те са тук днес. Здравейте. Чести уважения. Вие сте? Аз съм Михаил Митев. Чести уважения за това, че успява да бъдем тази конференция. И това, което се занимавам 4 години, е младежка политика и младежки дейности. Първата стъпка, която предприех, беше създаване на литературно-читателски клуб с тези млади и активни будни хора. Когато най-малко имах нужда от подкрепа, точно те ме подкрепиха. И така от 4 години ние се занимаваме, освен с литературно-читателски клуб, то са събития, които се извършват в града. Защо че са при литературно-читателски клуб? Ами защото каза, че бъдещето принадлежи на младите. А бъдеще без млади образовани хора, то не знам какво е бъдещето. Срещата с вас е изключително важна, защото вие сте авторитет. Вие сте име, което може да ни даде много само с вашето присъствие. И тази среща ще се помни винаги. И само ще разказваме как сме видяли, какво сме чули от вас. И във връзка с това, знаеки с 4 години с литературно-читателски клуб и с много други организационни неща, едно от логичните неща беше да се събера себе си и да създам книга. Създам неща, които съм аз. И като цяло писателите и творците са хората, които са огледалото на света. През февруари месец успях да издам тази книжка, на която искам да ви подаря. Благодаря. Дай Боже, издателството с тази тема да издаде следващите книги на Михаил Митев и на младите двойки. Само да добавя, че беше на 17 години, когато това се случи. Така че адмирация на това ще реализира. Ние това можем да съобщим на колегите журналисти с кмета ще уточним и една специална програма на подкрепа на издателството Захари Пенов за врачански автори с голямо удоволствие за наша сметка. Поне една книга на млад автор ще издаваме годишно, така че това е другата новина, която може да съобщите.
вече по преценка на общината имате талантливи поети, билетристи и разказвачи. С удоволствие ще издаваме дебютна книга на млад български автор. Самият процес на написването беше много труден, защото докато намери издателство, което се дори на един 17 годишен хлапак, е много трудно. Но аз с постоянство, с много постоянство, много издателства миналата година цял лято обикаляха и 6-7 издателства. Някои на някои си оставих номерата, други така и не ми извъднаха, но все пак едно издателство ми повярва. И в рамките на 4 месеца вече организирах срещи в София, Шумен и Монтана и в Граца, за което се радвам. Продавах на 210 копия и те бяха част от Софийската премиера. Ако си да разкажеш нещо, те. Здравейте! Искам да ви благодаря, че се отзовахте на поканата, защото когато ние се разговарихме с госпожата и тя беше много изненадана от факта, че ни предложихме вас, а не някой млад автор, ние сме изключително доволни и сме ви благодарни, че дойдохте и уважихте поканата. Относно книгата на Мишо, искам да кажа, че премиерата в София не беше от най-организираните. Първоначално имахме проблеми с влака, след това отидохме почти на магия до библиотеката, но успяхме да я представим и благодарение на него и неговия, мога да кажа, професионализъм, защото след преживяванията, които бяха в влака, той се прави просто уникално. И сега си представи книгата. Неговата премиера беше тук в Младежкия дом преди няколко месеца на 9 февруари. И сега си тук пред вас и може да разкажа много още по-интересни неща. В качеството си на учител бих добавила още нещо. Литературният клуб между редовете, чието представители са тези млади хора, забележете, се създаде само от ученици без никакво учителска намеса, без никакво ръководство от възрастни хора. И при тогава, когато пожелахме с нещо да им помогнем, идеята беше, ще се справим сами. Така че ви подкрепям, поздравявам и заради това и ви благодаря отново за срещата. И ние. Запишете словото до вечера на Антон. Винаги всичките му слова са импровизирани, почти никога не се повтаря. И той е уникален народ по родолюбие, духовна форма. Аз съм го слушал само 1500 пъти, сме обикали в страната. Ако бяхме записали всички негови духовни проповеди, доктор Янко Здравко трябваше да смени професията да издадем 200 тома на Антон. То не е късно. Добре, ако имате някакви въпроси, ако не, да ви благодарим и да кажем да живее Враца, да живее Отеша. Успех на кмета. Да, Антон, нещо да кажем. Да им благодарството на децата, ще ми спомоли автори. Вижте, ние сме в ореола и сиянието е един празник, който е толкова голям, че за него човек не знае какво да каже. Той е, се изправиш на брега на океана, какво ще казваш? Че е невероятен, че няма дъно, че се слива с небето. Ние сме нация, създадена от писмеността, от азбуката. Просто ние празнуваме денът на нашата майка. Преди 1200 години върху тая земя е имало държава. Но са живеели главно. Имало и да ни им казва имената. В реката са се вливали три потока. Славянски, тракийски и български. Вижте, това са цивилизации. Славяните са си имали Сварог, Перун, Волос, Лада. Траките са имали Великата майка, Дионис. Прабългарите са имали 40 века преди евреите един бог, Тангра. Това са хора, събрани, сдружени, превърнати в нация, върху една държава. И тогава идва писмеността.
идва нуждата от това тези хора да общуват помежду си. Само след 100-150 години Василий II е наречен Булгаро-Октон, убиец на българите. Тоест 100 години след като писмеността, обърнете внимание, с Народен събор, това е писменост, която е обявена за свещена и единствена, на Народен събор, събран в Преслав. Изумително нещо. Ние имаме нация. Писмеността, която е била и свещена, и 99% е била писменост на свещенослужители, превръща тези три метала, тези три елемента в сплав. Вижте, имало е медна ера, но имало бронзова ера. Това е сплав. Нашата нация е сплав, изумителна, невероятна сплав, която е съединила наглед. Това е просто много години се занимавам. Нямам време да ви приказвам, може би и трябва да приказвам. Това е изумително нещо. Първата ми изненада. Славяните. Толкова модерна, толкова невероятна митология. Тая връзка с природата. Всички приказват за природа. А какво са приказвали преди няколко години славяните? Връзката с дърветата, връзката с потоците, връзката с цветята. Това е... Какви истории са? Освети гръцката митология е митология на една група хора, които живеят на малко по-високо. На Олим. Обаче са се със същите грехове и със същите пороци, които имат хората. Славяните. Ами се той, като почнем да разбирам всъщност какво предстоят българите. И третата изненада – траките. Просто нашите учени са оставили да им се изплъзне, да залезе една огромна планета, едно слънце тракийското. Но това са хората, това е цивилизацията, която е вкарала човека в философията, в историята. Която за разлика от гърците, които са си бояли стотинките и са гледали на север един грък, да погледне към Враца. Какво вижда? Вижда един облак. Вижда фантазия. Вижда мистика. Вижда поезия. А той си остава на земята. Интересува се колко върви овчето месо, как е млякото, кои кораби пътуват. Значи ние, нашите траки внасят човека, личността. Те вярват в безсмъртието. Всичко до това нещо се смесва и получава българския народ. И той се създава само благодарение на писмеността. На въвеждането на един и същи език с един и същи знаци. Но той създава не държава. Той създава духът на България. А това, че е свършил както трябва работата, 200 години под византийците, 500 под турците и България живее. Защо живее? Защо живее духа. Държавата е тялото на духа, но без духа какво става? Къде да се всели това тяло? И всичко това нещо е родено от писмеността. Освен да се поклоним и да не го забравим на всичкото. И помислете си, какво е създадено по тия книги, тия песни. И всичко е създадено на този език и е написано с тия букви. Затова не сме се събрали да си говорим между другото. Събрали сме се да видим. Може би до вечера ще имаме. То какво вечер? 5 часа. След това вече имаме възможността, може повече да приказваме. Създадено е нещо невероятно. Създава се, слава Богу. Ще го разберем какво се създава. Има една песен на новата жена. Тя е шведска, ма, исландска.
новата жена плаче и казва: защо мъжът ми си взе втора жена? Просто защото е нова. Трагедията на новата литература е, че пречи да съчете старата. Защото моето поколение, като се обърне назад и погледне нашата литература, като погледне руската литература, като погледне френската литература, като види какво е написано, какво е казано, гледайте, той образ ще го употребя сигурно и световен. Всеки автор сваля на земята един космически кораб. Вътре героите му спят от витаминима. Легнали на гръб, Ана Каренина лежи на гръб, героите, Албена лежи на гръб. Всичко стои и спи. Трябва да влезе читателят да погледне и като спящата красавица героите се събуждат. Ако се представите какво нещо, какви герои, какви кораби са слязли на земята, какви хора ви чакат да се качите по стъпалата и да ги оживите, еми да ви кажа, ако ви завиждам за нещо, то ви завиждам, че имате достатъчно дни, за да можете да влезете в корабите и да ги съживите. Но трябва да имате от собствения си живот. Те не плащат без нищо. Свои часове трябва да имате, своя любов и всичко ще оживее. И всичко това, слава на Бога, е написано на нашата изумителна азбука, на нашата писменост. И второто нещо, което трябва да го имаме предвид, преписите на Описменех са 4-5 пъти повече в Русия, отколкото в България. Когато България е загивала, ние сме пращали свещеници на руснаците. И то не малко хора. Ние сме заменили гръцките свещеници при тях, не само в България. Ако не бяхме, ние сега ще да приказват на гръцки. 150 години руснаците са имали гръцки митрополити. В записките на Греков, академик Греков, историк на Русия, в Киев хората, които са говорили добре, са ги наричали българи. Тия нещастници, великани, богове, които са горени по кладите на Западна Европа, са ги наричали българи. В протоколите на инквизицията пише: днес изгорихме 183 души българи. И всичко това го е създала писмеността, одобрена преди 1200 години на Народен събор, живяла 12 века и тръгнала по целия свят. Да й се поклоним и ви пък да сте живи и здрави и се радвайте, че има възможност да общувате с тези писмени знаци, с тия писмена. Дай Боже, още дълги години. Да сте живи и здрави. За вас имаме един много скромен подарък, свързан с... Хайде да погледна. Писмеността, тъй като съм Враца, задължително ботев, и една плочка. Не знам ли знаете? Да, това е писмеността. Това е една от големите тайни на цивилизацията. Това е 3000 години преди шумерите. Много, много, много чета по този въпрос и колкото по-чета, по-не разбирам. Вижте, това, което вие намерихте, всъщност поставя цялата световна история, така, която е познава света, не под съмнение, то го срива. И хората, просто учените, да не говорим на нашата академия, нашите учени не четат. Хора от нивото на Златарски, просто няма. Просто няма. Бог да го прости, Георги Караслав казваше: величието на един учен, на един писател се измерва по даната на изтърканите му гащи.
Колко време седя на стола и четял. Ние имаме манастири в Атон. Ние имаме скрити, някои от тях и недостъпни, книги на инквизицията. Всичко това е пълно с нашата история. Не четат. Не четат, бе. Ама има и нещо друго, нямаме време да приказваме. Не ходят по дивата гора и никой не им плаща да си купят пушка и раница и да влязат в гората. Никой не плаща на хората, които са готови да дадат. Ето го, съществува, да ни казваме имена, номер на Судните Розе. Хора, които 2-3 години са ходили и са чели, в момента са царете на България. Ама в момента нямаме хора, пратени в Ватикана, нямаме хора в Атон, нямаме хора в Иран, нямаме хора в Кавказ, които да видят какви невероятни неща са писани за българите. А пък това вашето ще обърне света. Защото това променя гледището, начина по хората, по който са общували помежду си, начина по който се раждат писмената и шумерите, за съжаление, ще се окажат внуци, правнуци на вашите хора, които са живели в Враца. И да си ги спомням. Благодаря, кмете. Благодаря ви, че имате. За Целинград е голямо удоволствие и чест.